Ако си търсиш такер, но се чудиш какъв, дали да е механичен, електрически или акумулаторен, гледай това видео. Кой е най-добрият? Зависи какво ще правиш. Ако само от време на време закрепваш нещо, вземи механичен. Прост, надежден и винаги готов. Само гледай да е качествен. Тези на новост са метални, стабилни и ще ти служат с години. При него, когато свършиш, просто заключваш дръжката. Не изстрелваш скоба на халос всеки път, когато го прибираш. Просто надеждно и най-важното безопасно. Ако обаче работиш на бюро или в работилница, по-добър избор е електрическият. Работи бързо, без усилие. Включваш контакта и е готов за работа. Почти като акумулаторния, но излиза по-евтино. И ако искаш свобода, акумулаторният е супер. Без кабели, мощен, натискаш и готово. Навсякъде готов за работа. В двора, на покрива, на обекта. Работи с 2 вида скоби плюс пирони. Можеш да включиш и режим на непрекъснато коване. След това задържаш спусъка и работиш само с натискане отпред, без спиране. Така че хубаво помисли за какво ти трябва и избери своя такер. Пълната гама такери новост ще намериш в Ташев Галвинг. Всичките са там.